На 21 ноември, на който отбелязахме Деня на християнското семейство, в столицата се проведе благотворителен бал в подкрепа на новото начинание на ансамбъл Българе. Целта на събитието бе да се наберат нужните средства за създаването на детски фолклорен танцов състав към ансамбъла, който ще обучава млади изявени таланти. След като вече ансамбъл Българе има нов дом, решихме, че е крайно време да създадем един елитен детски танцов състав към ансамбъл Българе, който да се обучава по методологията, по стандартите на ансамбъл Българе и, разбира се, да концертира по подобен начин. Този ансамбъл ще бъде изграден от само талантливи деца и специално селектирани и избрани, които имат тези данни и този талант. Те няма да заплащат такси, няма да бъдат източник на доход за ансамбъла, както подобни школи и състави. И заради това ние правим един благотворителен бал, за да може да се набера средства този ансамбъл не само да се издържа, но и да се развие, да твори. В благотворителното събитие се включиха стотици приятели и съмишленици на фолклорния ансамбъл Българе, сред които изявени наши спортисти като Кобрат Полев, актьорът Бен Крос, както и заместник министърът на транспорта Ангел Попов. Това е страхотна инициатива от страна на Христо. И понеже народните танци, аз не знам дали знаете статистиката, обаче в момента народните танци изпреварват всички други танци и затова това е страхотно събитие. Аз и моето семейство сме големи любители на народните танци. Даже моята съпруга редовно посещава такава школа, ансамбъл, и с много голямо удоволствие сме тука. Подкрепа на събитието се проведе и благотворителен търг на картини, нарисувани от известни българи, сред които бе и заместник-председателя на пазители на българщината Георги Манев. Преди всичко искам да благодаря на телевизия СКАТ, която винаги е била до нас, винаги в своята аудитория е проповядвала първо българското, традициите, помагала е както за с безплатни реклами за фестивала в Жерана, за всички мероприятия, които се случват. И надявам се, че и това ще се получи. До сега Христо Димитров и Елена Андерсон с какво са хванали, пред очите ми 11 години, както и пред очите на Валери Симеонов, ние виждаме, че наистина те могат и го успяват и го правят по най-добрия начин, който всъщност и създава добри корени в обществото ни и ни връща към истинските изконните ценности. Искам да благодаря на всички хора, които са тук и подпомагат идеята да има млади деца, които да могат да танцуват и да продължават българския фолклор, българското изкуство и всичко българско, което е за България. Те ще се обучават дали в народни танци, дали в народно пеене, дали в театър, в телевизия, просто да има млади таланти, които да са наистина звезди и да прославят България, защото ние имаме много такива деца. За доброто настроение на всички, които подкрепиха благотворителната кауза, бяха представени изпълнения на квартет интро, тримата български тенори и, разбира се, на фолклорен ансамбъл Българе.